Ако желаете да подкрепите канала и да бъдете част от хората, заради които той съществува, може да се абонирате за профилът ми в Patreon. Там ще получите достъп до пълната продължителност на Deep Dive подкаст епизодите, както и специални клипове създадени само за Patreon. Ще станете част от група от хора с сходни интереси, както и ще имате възможност за дискутиране на теми, участие в анкети и специални сбирки на предварително оговорени места. Всеки абонамент е важен. Благодаря ви! Вие сте с Deep Dive Podcast. Днес ще си говорим за Пътя на самотата, като част от духовното пробуждане и като част от а, духовния живот. А имам удоволствието отново да ми гостува Филиппа. Иванова, добре да. дошла. Добре, заварил, много ми е приятно отново да си поговорим. И на мен много ми е приятно. Преди това обаче а, искам да започнем с едни въпроси а, за Patreon, тъй като ми бяха зададени и аз обещах гостите, като идват а, да снимаме подкасти, да им взимам мнението по тези въпроси. А пък и съм благодарен на хората в Patreon, които ме подкрепят, тъй като благодаря на тях съществува този канал, така че благодаря ви. Те въпросите са следните. Аз ти ги пратих предварително. Да. да. Първият въпрос има ли вероятност човек, който има високи вибрации да комуникира с духовния свят? Аз мятам, че ние сме неразривно свързани непрестанно с духовния свят, с квантовото поле, с, нали, ако ще с интуицията, с вътрешния глас и така нататък. Въпросът е, че не винаги го осъзнаваме и, и съответно не винаги оперираме през това. И нали, да кажем, високите вибрации обикновено се свързват нали, с по-високо емоционално състояние на любов, радост, вдъхновение, възвишение, така, влюбеност, да кажем. И всичките тези емоции създават едно различно поле около теб. И съответно тогава и на физиологично ниво фокусът ти е различен. В смисъл физиологично ти изглеждаш по различен начин, т.е. вътрехимията ти е различна. Идва транзит. Не Знаеш какво са транзит? Ами не. не, а не аз, аз, съм, транзит. аз съм много слаба по острогета, наистина. Добре не да извърча. кажем, че в астрологията Слънцето а, е твоето его, твоята личност. Да. Ти си при Слънце в Козирок, ти си зодия Козирок. И като мине а, транзит, Сатурн, както в момента се намира спрямо Земята в небето, mm -hmm. мине през Твоето Слънце, както ти е било в наталната карта се получава транзит и примерно ти усещваш, усещаш случая някакви блокажи или mm. някакви неща, които си планирала да се случват, най-накрая се случват, ако си работила а, при, към тях усърдно. Мислята ми е, че колкото си по-сензитивен вътрешно, а, толкова повече усещаш планетата преди да, да наближи. А, защото в астрологията има неща, наречени орбиси mm -hmm. и тя ако е на 10 градуса орбис има един и също друг термин съвпад. Да кажем, че Сатурн е на 10 градуса орбис от твоето Слънце, по и чувствителни хора ще започнат да усещат ефекта на този транзит още mm -hmm. от 10 градуса. А тези, които не са чак толкова асетивни, ще го усетят примерно като наближи на 5-6 градуса, чисто вътрешно. Да. И да там си а, а, да. мислех другото, че ти дори, защото много хора не вярват нито в астрология, нито в езотерика, нито в духовния свят, да. ти по принцип трябва да си на едни по-високи вибрации от статутквото, за да може да усетиш духовния свят. Да. А втори въпрос. Как да разпознаваме или разграничаваме интуицията от въображението и внушението? Да, също труден въпрос. Мисля, така някакси, да, <laughs> да, някакво пак така го гледах два часа, но така, това, което, до което э, достигнах като извод, първо това са тотално различни концепции. Нали, э, интуицията е едно, въображението, съвсем различни неща. За мен над тях стои доверието. Тоест ти а, може постоянно да се чудиш, ах, сега това интуиция ли беше или въображение или пък внушено ми от някъде или такова. Разбирам, да, разбирам какво Добре, дай другите въпроси ще ги говорим в следващия подкаст, който ще, който ще е троен. Днес да започнем с а, самотата като пъти, като част от пътя на духовно израстване и тук пак сме си написали точки, да. и на първо място сме записали защо е важна и необходима самотата по пътя на личностното и духовното израстване. Първо нека да започнем от там, че самотата е нещо, което много хора избягват, включително и аз преди избягвах осъзнато, защото имах и страх от самота, нали не исках така да оставам сама, не ми беше комфортно или приятно. И така във времето така се развиха нещата, че просто се случиха нещата да остана сама. Аз нали, първо започнах да се уча да оставам сама, защото буквално така се нареди живота ми, че нямах избор, и трябваше, нали, да свикна с тази само тази известно време. В Холандия става просто това, когато учих там. И а, колкото повече време прекарвах сама, толкова повече някакси започна да се развива. Uh, да започна да се развивам вътрешно. И след известно време осъзнах колко всъщност ценен етап в живота ми беше тая, бях тия месеци, даже бих казала година и половина общо, които прекарах uh, много време сама. Много, много време просто прекарвах сама, време, нали, uh, инвестирайки времето си в енергията си в uh, специфични неща. Тоест, едно е да прекарваш време сам и да си пускаш Netflix и да си нали, почиваш, но друго е да прекарваш това време по стойностен начин и да го инвестираш в нещо, което знаеш първо, че на, на първо място ти доставя удоволствие и второ, нали, знаеш, че е градивно по една или друга, друга форма. И това за мен в този етап бяха нали, книгите, рисуването, нали, изучаването на подобен тип литература, но и много време просто прекарване в така а, нищо не правене, което за да съвременния човек е много. Съвременният човек се чувства неспособен да го направи или сякаш се оправданието е няма време, нали, няма как да стане това. Но истината е, че е супер ценно. И сега в момента понеже ангажиментите ми буквално всеки ден нарастват, нали, нямам от това време, когато съм имала преди, но въпреки това все пак така си правя програмата, че и сега отделям време за себе си, в което буквално нищо да не прави и да седа и просто да наблюдавам обикновено природата, защото знам, аз съм, съм говорил за това и друг път, защото е много... Освен а... се тагваш от джунглите. Да. И кога... <laughs> да. <laughs> на Ай да, е много важно. Аз за да, това да. обяснявам и на хората, защото наистина а, в природата ам, то буквално, между другото, е и научно изследвано това, че когато си в природа, изследв... измервани са мозъчни вълни на хората. И нали, в когато сме в бета състояние, в което сме в момента, вниманието е насочено навън, високочастотно бета е нали, стрес. Когато отидеш в природата без нищо, просто отиваш в природата, не мислиш за нищо, не правиш, не медитираш, нищо, не дишаш, просто отиваш и се сядаш сред природата и наблюдаваш, след известно време мозъкът ти автоматично влиза в алфа, което означава, че мозъчните вълни се забавят и съответно съзнанието се успокоява и се промени вътрешната ти биохимия. И, ти спомена за инвестирането на енергията ако ние сме нон-стоп разсеивани с хора, случки, събития, работа, неща, смисъл, всичко във външната реалност, не остава енергия за нас, не остава енергия, за да си следваш вътрешния свят, да се наблюдаваш, да рефлектираш, да видиш тук, примерно къде имаш възможност да се подобриш, какво искаш от живота от себе си, не остава време за креативност, за въображение, за етикия неща, които самотата дава. Има, има разлика последно само между, между самота и самотност. Може да си сам, да прекараш време само, да не се чувстваш самотен, а може да си с много други хора и да се чувстваш самотен като цяло. Така че, да. Аз мисля, че повечето хора ще се свържат с тази идея, че ги е страх да останат сами да. в къщи, да кажем. Да ден сам да си изкараш къщи, защото може би подсъзнателно бягат от а, истини, с които трябва да се изправят. И интуицията или света на интуицията и духовния свят ги кара да, да се позиционират така, че да останат сами, да си преразгледат, да си отворят капака, да се казва, и да си преразгледат а, кои части трябва да се сменят. Но много хора бяха, аз познавам много хора такива. А, преди познавах, да, когато аз не си бях на пътя, които да. постоянно Скучно ми е, не мога да стоя да, вкъщи, да, не мога да се постоянно нещо да правя, постоянно mm -hmm. с някакви други хора да се срещам, ми ти бягаш от себе си така. Абсолютно, не е така. Аз бях точно по същия начин и точно имах, нали във времето, осъзнах, анализирала съм така какво точно съм си мислил и съм чувствала тогава. Определено ме беше страх да не ми стане скучно. И другото, което е, че не от... дори да съм имала моменти, в които. Наистина съм изморен искам да си остана вкъщи. Не го правя първо, защото ме е страх, че ще ми стане скучно след това. И второ, защото не мога да кажа не. Страх ме е, че ако откажа на. Приятелите ми да излезем, примерно, ще изпусна нещо нали, така наречен Fear of Missing Out, или а, примерно, че нещо а, във времето, като започна, като им отказвам известно време, ще спрат да ме викат. Нали, това говоря в нееските ми години съм се чувствала така, много хора а, наистина продължават да са в такъв а, етап. А пък а, това се отново, това отново е така опериране от страх. И, и за мен много работи да си задавам въпроса. Добре сега това решение взимам го от страх каква е емоцията която стои отдолу взимам го защото ме е страх от еди какво си или защото пък истински ам, го чувствам и това ам, е много свързано с това да опознаеш себе си отново за да опознаеш себе си завъртаме кръга трябва да станеш сам и нали опознаването на себе си идва нали тук се включва като знаеш като си зададеш този въпрос знаеш, разбираш вътрешния си свят и можеш да разбереш и да стигнеш нали, по веригата надолу и да си кажеш да това е от страхове. То понякога, даже не понякога, доста често е според мен, негото те пази чрез страх да. да. не, да не опознаеш себе си, понеже той генетично ни е заложено да, а, нали, минали преди, преди хиляди години, когато хората са живели още на групички и са ловували, да кажем, и постоянно са дебнали някой, ден, някой хищник да не ги изяде. Да. От тогава до сега еволюционно са изминали толкова много години и нашето его, според мен, има базови настройки постоянно да очаква най-лошото и да ни държи в зоната на комфорт, за да оцелеем. Това е някакъв инстинкт и ако ти трябва да си признаеш, че не работиш правилната работа, не си омъжен или оженен за правилния човек, е, или защото не си на правилното място в живота и а, егото те пази а, като а, те кара да си мислиш, че като останеш сам ще ти е скучно или пък, че твоите приятели ще изоставят, ако да. не излезеш с тях. Само и само да, да те предпази от това, да осъзнаеш тези неща и да излезеш от зоната си на комфорт. Сега един семинар а, преди не знам вече когато ще излезе този клип, колко ни са минали, но там говорихме за божествената частица и за идеята, че е зад колисите, ако си представиш, че Вселената или света, в който живеем е един голям океан, на едно най-високо ниво. Mm -hmm. И всички се намираме в този океан, всички сме свързани, и всички сме направени от една единствена субстанция, която yeah. е всичко, което е било, което ще бъде и което е. Mm -hmm. Този океан, за да опознае себе си и от човешка перспектива, за да не му е скучно, yeah. решава да се разглоби на безброй частици, които аз сравних с различни къщите лед. Тоест, целият океан за да опознае себе си, за да създаде иллюзията на дуализъм, се разглабя на частици да. и лед. И ти като фанеш една частица лед, едно купче и, и виждаш, че то е отдалечено от другите купчета. Има иллюзията, че има едно купче, второ купче, трето купче, да. но зад колисите в течната форма всички са свързани. Mm -hmm. И от тази гледна точка а, аз правя следния паралел, че субстанцията е една, от която всички сме направени. Ние сега живеем, да кажем, света на тези ледени купчета. Да. И това ледено купче, за да осъзнае, че е част от тази субстанция, интересното е как то трябва да стане, да се изолира от останалите, да, да преживее самота. Да, и да. интересното ми е как самотата е свързана с нали, ти си сам със себе си и си само ти. Пак има единство, едно да. нещо. И това е паралела на тази субстанция. Значи, тя за да опознае себе си, пак трябва да се отцепи от иллюзията, да. коя, че има други, освен нея, и пак да стане. Да, пак да е сама със са себе да, си, нали? То е... и, се... и хората из... се извисяват духовно винаги, когато са сами със себе си и са осъзнали и осмислят някакви неща. Ма разбира се, това, ти... това е божествения да... принцип. Абсолютно. Той някакси по- така м на човешки казано, по-просто казано, ти... Ако не прекараш време сам, за да изследваш вътрешния си свят, аз това и казах, ако гледаш Netflix, 60 се че си сам. Обаче, ако прекараш време сам в писане, например, или в медитация, или в просто наблюдение, или каквото искаш нещо, просто да не е толкова нали, фокуса да ти е навън, ами по-скоро навътре. Затова писането за мен работи прекрасно, защото сядам. И, и, и без нещо конкретно, просто, примерно, разказвам си над, нали, в дневника някаква нали, история, която ми е направила впечатление от ежедневието. Пиша, просто и разказвам и от това, че почвам да и, и важно да се пише на ръка, защото а, самото изписване, нали, тук не съм много квалифицирана да кажа, но самото изписване... Особено ти с дървени клечки на папирус, сигурно, <сък> гората, гората ще бих... Ако можех, щях, ако <сък> можех, щях <сък> честно ти казвам. <сък> да, да, да. А, самото изписване с нали, химикалка, просто движението, прекара, нали, изпраща различни сигнали до мозъка. То факта, че се изписва по-бавно, ти позволява да структурираш мисълта си. Изключително много материал и необработена информация в главата ти излиза. И това е наистина много полезно. И съответно аз просто започна да си разказвам някаква такава история, която ми е направила впечатление в ежедневието. И започвам просто да разказвам, разказвам, разказвам. И в един момент, пишейки, достигам до... Вътре, правя и достигам и правя вътрешни връзки, които не бих направила, ако примерно седна на теб да ти разкажа историята или примерно седа и сам, още повече седа и само си мисля за тая история. Защото писането някакси те... Освен това, там си най-откровен, там си само ти. Там няма, нали, няма кой да го прочете, да кажем и ти си спокоен, нали, че това е само твоят свят и си просто може да се оголиш много. И, и та, така, та, затова е много важно да се оползотворява това време прекарано сами. И в крайна сметка, ако ти не спираш нон-стоп да си губиш времето с хора, с които не ти е интересно, да си. Или дори, дори да ти е интересно, дори да ти доставя удоволствие ти е излизания, няма как, ако постоянно фокусът ти е навън, енергията ти съответно да е навън, няма как да пораснеш по какъвто и да е бил начин. И ставаш зависим, защото ако се наложи да се оправиш сам, няма да можеш. Абсолютно, да. Абсолютно. А на мен, то това да си сам не означава ли стоиш само вкъщи? Аз, например, да. интуицията ми тече, когато се разхождам да. сам и когато тренирам, примерно, mm. фитнеса, като съм сам, но съм забелязал, че при мен, да кажем, че излизам и отивам до магазина. Примерно аз живея студентски нарочно се разхождам по няколко доли, дълго до нас, след такива дълги разходки си правя. Аз лично, когато вървя сам, почва да ми се задвижва интуицията и почвам да, се едно задвижвам някакъв механизъм и почва да ми тече... Абсолютно. Uh, енергията. Почвам да, и да, да също имам също такива прозрения да. някакви за себе си. А не знам защо, като стоя в къщи mm -hmm. сам, mm -hmm. и как ти кажеш, ако не пише и съм статичен по-скоро няма да. Да, по-трудно... защото вкъщи е по-различно. Аз примерно вкъщи не седа на дивана, а ми седа на тераста и гледам Витуша, защото mm -hmm, съм много гледах към mm Витуша. -hmm. И това примерно ми помага да, има, да виждам по простор, шир някакси. Mm -hmm. Но ако седна вкъщи. Трябва да, на простор. дивана... простор. Да, да, Е, сега сетих, че сега пак бях в Пазарик миналата седмица и чаках нашите си дойдат от Турция. И ние там има един голям обект, където то беше 12 вечерта и ги чакам се преберат късно. И съм излезнал отвън, като е вече тъмно и има много голям обект и гледа, имаме едни ниви, се виждат отсреща. от mm среща. -hmm. И защото стоя и само се разхождам и постоянно някакви идеи ми идват Ох, и, какво, и, и това е много важно дето го казвам, между, трябва да си да имаш усещането за простор, да. ами да, защото външния простор създава и вътрешен простор в този момент, ако си вътре в кутийката някакси, ако в момента записваме подкаста навънка, сигурно други неща ще тяхме да говорим и по друг начин ще и да се чувстваме, нали, просто защото самата външна средата е много важна, а ти не може, нали да. Сега, винаги над средата и над всичко стои нали, съ, съзнанието и нали, вътрешното така, вътрешния контрол. Обаче нали, има значение. Затова ти казвам, аз ако съм. Затова и зимата ми е много по-различен сезон, защото нали, зимата е по-трудно да прекараш толкова дълго време навън и повече си вкъщи. тогава пък е време за други неща, но да, мисълта ми е, че просто е много важно да има. М да, им, да си сред природата или дори аз прям не съм сред природата в къщи на тераста, нали, пак съм в блока, в комплекса, обаче не имаш перспектива, не? имам перспектива, точно така и виждам нали, нещо зелено, красиво и така и да. То това обяснява в затвора, що повечето хора се потискат Еми, тя, да. кили. Е, то как да не се потискат. Да, да, да. В ти да, да това да, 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 ти каза, простор навън и простор на съзнанието вътре. точно, вътре. Абсолютно, абсолютно. И обратното. Вън, вътре да си в тясно пространство и музиката ти и душата да, ти е в тясно да, пространство. Да, да. Когато човек, когато израстваме, когато тръгнем по този път на личностно развитие и съответно съзнаваме няколко много различни неща за себе си, обикновено се оказва, че средата ни не е подходяща. И за да превключим към друга среда, трябва да има един момент на просто затваряне на вратите и просто да си останеш. Сам със себе си, защото трудно ще стане, ако от една среда директно скочиш в друга, възможно е разбира се, но м за мен неминуемо има необходимост от един момент на рефлектиране. Да си кажеш, да си направиш равносметка с тези хора, защо не желаеш повече нали да се виждаш без лоши чувство, без нищо, просто го правиш заради себе си нали да кажем и след това за да достигнеш чрез прекарвано време сам до себе си. Можеш вече след това, всъщност и когато това влияе на твоята вибрация, на твоето поле, на твоята частота и тогава вече след известно време Вселената ще те срещне с подходящите хора. Моята опитност поне показва така. Може би има случаи в които нали, от една в друга среда скачаш директно и си окей, okay, но аз не мисля, че може да... Да си осъзнат за вътрешния си свят, без да рефлектираш и да анализираш някакви вътрешни така, аспекти и неща, които се случват. В също и с романтичните връзки. Трудно от една сериозна връзка да скочиш веднага в друга сериозна, нали, така процъфтяваща връзка. Обикновено ти можеш да скочиш, но вскачането в другата връзка ще бъде малко или на обягство от себе си отново. И от това нали, преработване на нещата. От перспективата на тая субстанция, която е всичко, което е, преведено на човешки, да. според мен. И то свързано дори с теорията на големия взрив в науката. която е била еди, едина, е един, един този океан, за който говорихме, тя започва да има желание за динамика и започва да се пита такива въпроси: да. Какво съм аз? Къде съм аз? Искам да разбера повече за себе си. Да. И тогава става този зрив, и изведнъж се появява тази дуалност, която е на, на иерархия. Uh, и която виждаме и днес, но ето ти yeah. пак го казваш. Когато човек е сам, се пита тези въпроси, които Бог ако щеш се е питал преди да създаде, uh, преди да създаде тази дуалност. Mm -hmm. Какво съм аз? Дай да изследвам mm -hmm. себе си. Понеже ти, ако си всичко, което е няма друго нещо, единственото нещо, което можеш да направиш, отново от човешка перспектива, е просто да се разделиш на малки частици. Da, и да, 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 да кажеш да какво да съм аз? Точно. Колко повече мога да опозная себе си? Мога да опозная себе си чрез твоя живот, да. чрез моя живот, чрез неговия живот, да. чрез хората, които гледат. И между другото, и на семинара точно това сега сетих, говорих за... А, понеже тази идея за монотеизма а, я има и в кощешната науката, дори сега, там квантовата физика mm -hmm. пак се очи към такива неща. Християнството и ислама и те са монотеистични mm -hmm. а, религии. В а, индуизма има идеята за деня и нощта на брама. Mm -hmm. И деня на Брама, там се говори, че космоса, там не се нарича Бог, нарича се космос, нали, тази mm. енергия, че тя функционира и живее на следните цикли, които са ден на Брама и нощта на Брама. Mm. Като нашите, как ние спим, събуждаме си, ние имаме ден и нощ. През деня на Брама, тая субстанция издишва живот, ако щеш, един голям цикъл, има динамика, опознава себе си все по-надълбоко и все по-разноцветно. Yeah. През нощта на Брама, ще и деня на Брама имат еднаква продължителност като, като милиарди години в нашите физически изчисления. През нощта на Брама тази субстанция. Събира целият mm -hmm. този живот в себе си mm -hmm. и няма живот в няма никакъв живот. Тя го осмисля mm -hmm. и за следващия ден на брама тя отново издиша живот, но той е път, за да опознае себе си още по-надълбоко. Mm -hmm. Той сега представи, че ние живеем в една, един ден на брама, един голям цикъл, където да. примерно моят живот, твоя нали, живот, неговия живот, живот и всички нашите животни допринасят за тази субстанция да опознае себе си на една дълбочина. Да. Тя след известно време приключва целия живот, осмисля го да, и си казва, сега искам още по-надълбоко да разбера за себе си. И да. така до безкрай. Ох, и супер. до 1000 една нощи. Но ние живеем в магически свят, от, от всяка перспектива, между другото. Да, абсолютно съм. Единствената съм. перспектива е физическата, която не е на магическия свят, която си е ниски да. вибрации. Всичко да. е твърдо, и, и е сега, сега ти ме сещаш за като бях, когато си на ниски вибрации, аз като бях студент по право и тогава, нали, толкова не ми е на моя път и света, когато не си си на твоя път, света изглежда много твърд. це, Енергийно ти е твърд. Ти имаш чувство, че нищо не зависи от теб и да. излезеш навън и виждаш някакви сгради, големи, такива твърди, и ти се чувстваш като някаква физическа а, субстанция, да. където нищо едно си някакъв камък и, и си подвластен само на физическите закони. Да. И момента, в който се качиш на твоя си път и ти се покачат вибрациите, сега като излезе навън, за мен света е пластичен. Mm -hmm. Някакси mm -hmm. не се чувствам ограничен във физическото да. тяло, се чувствам се по-свързан, по-разширен. да. И така хората примерно, получват да вярват и в езотерика. И това да коментираме за... Понеже има много хора сега, ходят на много семинари, как ти каза, на психотерапевт, след психотерапевт на психолози. Имам им чуваш че има доста голямо количество души, които просто пак бягат отказват да се изправят а, сами срещу себе си и ходят по на терапия. Да. А, и очакват нещо да се случи. Както и с констелациите. аз не съм хора на констелации, да. но хора ми разказват, че там може да правиш безкрайно констелации. Еми... И а, ти да. може безкрайно да, да гледаш подкасти и да ходиш на да. психолози и пак да. нищо да не се случи. Да. Или ви ти така искаш. Им чуш, че това е някаква енергия, която казва, искам някой друг вместо мен да ми да предприеме действието. Да, абсолютно е така. Това и също това е клопка някъде. Абсолютна е. клопка. Това е абсолютно едно такова завъртане, в което. Никога не трябва, извиня, никога да. не трябва да даваш силата да си извън себе си. Да. Аз това всяка информация... Понеже ти ако имаш някой а, идол, да кажем, както децата имат идоли, пък те и възрастни хора имат идоли, си казваш, имаш някакъв любим, а, примерно, човек, който е по развитие консултант. Mm. И ти си казваш, не... много ти е симпатичен неговата дума е за конфуто.

Това е вярно, много ме кефи, какво да. проповядва. Е, критично мислене, да. И ти, обаче, ти пак се отклоняваш от това този закон, където те идентифицира с Бог. Както в християнството ли нали, са казали, че Бог е създал човека по своя образ и подобие. И се казва, не трябва да имаш комири, не трябва да имаш други идоли, освен мет... мен. Обаче ти си по образи и подобие на Бог, т.е. не трябва да имаш други идоли, освен себе си. И ти в момента, в който имаш някой човек, който много му симпатизираш и слушаш неговите съвети, дословно и той е дума е закон за теб, ти пак даваш твоята сила извън себе си божествената сила даваш на някой друг. Ти ставаш бот, ставаш една обвивка само. И затова винаги е важно, според мен, е точно това да имаш тази духовна гравитация, където знаеш кой си, имаш достатъчно енергия вътре със себе си да, да си следваш пътя и не, нямаш комири. Това също точно е, е свързано с самотата, понеже да. ти за да изградиш духовен център трябва да останеш сам. Абсолютно, да. И да имаш критично мислене. Това е, че е смисъл нали да харесваш на някои идеологиите и нали, работата, но означава, че по пътя няма да има нещо, което пък не, mm -hmm. с което не резонираш. И, и това е много важно. Ти в началото точно това каза, че м, не, не, има едно, една степен на духовно, его, нали, такава духовна mm. жажда за повече и повече знания и за повече. Но когато няма другата страна на монета, която е прилагането, е все тая. В смисъл, ти буквално седиш на едно и също ниво и се превръщаш в дървен философ, който не, какво, просто просто... знаеш. Обясня, именно, да, няма не дико... за всякакви принципи и като не ги прилагаш. Именно, именно, Така че прилагането е супер важно и аз точно, както споменах, съм използвал точно в този луп на непрестанно търсене нали, на помощ за определения проблем. Други въпроси, е, че ти когато... Нали, си в състояние на търсене на този проблем, ти се идентифицираш с него и си в котиката на проблема. Няма как да намериш решението когато ти мислиш само единствено през този проблем. И за мен, аз това наскоро си го мислих точно, че в, докато седа в това състояние на непрестанно търсене, нищо няма да стане. Всеки, и аз даже в един момент, примерно ходих вече на, буквално и така си казах, боже, само взех парите на вятъра, защото буквално, нали, не, не достигаш до някакви. Ти... аз съм разбрала всичко, разкостила съм целия си проблем, и вече от мен зависи да направя нали, някаква промяна. И докато това не се случи, ще все и просто ще продължавам да, да получавам нова и нова информация, която просто седи някъде в главата и няма никакъв, никакъв смисъл от нея. Така че... Uh, и всъщност това, което е тръгна да казваме, че точно в един момент си казах просто знаеш ли какво, докато не започнеш да вярваш, че нямаш проблем, винаги ще имаш проблем. И просто си казах, просто го остави. Просто го остави си, представи какво, какво би било, ако просто този проблем го няма, ако не се чувстваш по този начин. Ако не си в тая котика, на която сама си съм си поставила на проблема, идентифицирам се с проблема, аз съм човекът с този проблем. Това е идентификация отново на егото. Душата няма проблеми, има проблеми егото. И докато оперирам през него, ще бъде така. И ще продължавам да, да, получавам потвърждение от селената, че аз имам този проблем. Така че, да, нали, разбира се, помагаме си, ходим напред на терапевти, размишляваме всичко такова, но в един момент да и през друга призма, по високо от това, което е на решението. Той е божествения принцип, като се говори от гледна точка дори на религиите, ако ще е християнството, където се казва, където Бог създава с лекота. Бог създаде земята, създаде хората, създаде рече да бъде светлина. И от тук и ние сме създадени по Негов образ и подобие. От тук може да си направиш много лесно извода, че щом ти си създаден по образ и подобие на тази субстанция, която създава всичко, то Божественият в принцип в теб отново създава всичко, но го създава когато комбинираш мисли, чувства и действия в една посока, но ги комбинираш от, по, от а, перспективата на аз съм. И то ви всякаква е иллюзията. Ние сме в а, дуален свят и има иллюзия, че ако имаш проблем, ти трябва да решиш този проблем, да направиш нещо за да решиш проблема. Но, но божественият принцип, понеже там няма дуализъм, а, просто се казва там няма проблем. Там каквото излучваш, това създаваш. Тоест, е там изобщо не... Ти, буква, като, и ти, като тръгнеш да гониш проблема, ти излучваш, имам проблем и ето създаваш го, проблем. Ето го, къде ти Ако, а ти там, трябва да се да фокусираш, имам решение, mm -hmm. нямам, ня, имам решение. И нямам, нали, имам решение. Изобщо не става въпрос за проблем. Именно. И то, виж каква е иллюзията обаче. Ти, за да си решиш проблема в физическата реалност, трябва да се фокусираш Нали, мисли, чувства и действия върху, имам решение. Да, точно. Обаче физическата реалност, понеже е иллюзия и е дуализъм, и те лъже отвътре да си кажеш имаш проблем, сега трябва да разрешиш проблема и да. те фокусира върху проблема, mm -hmm. а не върху решението. Mm -hmm. И може би това е та истина, която е скрита пред очите на всички нас, която е много трудно всеки да я осъзнае. Това е Мои вътрешен контрол. Защото това е контраинтуитивно да. на, на да. човешкия точно. мозък, когато не е свързан с, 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 дух, с духа. Не... Точно, да. да. И е въпрос на вътрешен контрол и на практика. Да се научиш да не се фокусираш върху проблемите, а върху решението. И, и буквално това е много свързано с предишния ни разговор. Върху каквото се фокусираш, това се увеличава. Колкото повече се фокусира върху моят проблем и търса нали, помощ за този проблем, той толкова по-голям става и аз толкова по-малка започвам да се чувствам спрямо този огромен неразрешим проблем. А истината е, че ако дадеш една крачка назад, отдръпнеш се, видиш отстрани нещата и си кажеш, Боже, това е толкова голямо, колкото аз реша да бъде. И, и в този момент ти се изравняваш с него и започваш лека по лека да, да, за да се почувстваш, сякаш си, взел, сякаш си намерил решението, пак е въпрос на практика и на вътрешна работа, защото това пък те кара да излезеш от състоянието на жертва, което mm -hmm. е така любимо на всички. Нали, в смисъл, за да имаш решение, ти трябва да излезеш от жертвата и да си вече в силата си. Нали, аз съм, имам решение, знам какво да правя и действам по въпрос. И тук и за връзките също може да вметнем. Да. А, понеже то това вече най-вече дамите са с, този проблем, ако щеш, където не могат да останат сами да. и постоянно се търси принца на бял кон. Затова ме ми прави впечатление, че подкастите, които най-много се гледат, едни от тях са за връзките, мъжка и женска енергия, как си намериш ровната душа, да. пламъка, близнак. И, и според мен сред повечето жени има повече, отколкото при мъжете, тази идея, е, че трябва да намериш принца на бял кон и изведнъж живота ще ти се оправи. Ами кажи, да. кажи а, това че ще... кажи, защо не е така? Това, това е защото това е първо за принца на бял кон. И са това шото... готови да плащат луди пари, за да може да, да отидат при някой да им каже как да как намерим. Да, да, намерят да. Да. Ами, ами това е първо защото сме програмирани от деца с всичките приказки, работи, филмчета, нали така, нататък. След това, по-като големи, пак в филмовата индустрия, нали вече не анимационните, пак по същия начин. Всичко нали, се върти около тия връзки. И обаче, това търсене на а, мъж или жена идва от а, неудовлетворена вътрешна липса. И от факта, че хората се опитват да намерят любов, одобрение отвън. Но отново връщайки се нали, на състоянието търся, докато ти търсиш гадже, няма как да го намериш, защото си в състояние на недостиг и на липса, а, отговаря, а Вселената отговаря на това, което си ти, не на това, което искаш. И, и, съответно, когато твоята вибрационна частота е аз търся, имам нужда от любов и тя ти казва да, ти търсиш, имаш нужда от любов, ето ти още и още потвърждение, ето ти още потвърждение, че мъжете не стават, не си цяло. Именно и това всъщност, което се получава, че ти в такова състояние дори да намериш мъж или жена. Ти си един полукръг, така да го покажем, ти си един полукръг, който намира друг полукръг защото ти си вибрационната частота, твоята вибрационна частота, така да намериш абсолютния еквивалент, което ще бъде също половинка. И вие заедно правите едно цяло, обаче това не е идеята на връзките, защото тогава се получава това токсичното нали, търсене на Нали, на задоволяване на нуждите от, другия, от другата страна. И тогава започват скандали, проблеми, а, нали, всичките тия нали, точения на енергия случват именно тогава, защото ти не си цял, ти не си, ти не знаеш, първо, че може би не знаеш кои са твоите нужди, второ, че не си ги задоволяваш сам, и трето, че караш някакво друго човешко същество, което не ти е дължно, независимо дори да сте женени, да имате деца, никой не ти е дължен. И, и, и започваш нали, от него токсично да искаш това, което ти сам не можеш да си дадеш. И, Хората, когато се, нали, си отделят време да останат сами и да си дадат всички от тези неща на себе си, които търсят в другия човек, това е много интересно, защото аз точно клипкачих за това, за едно много просто упражнение, с което хората могат да започнат. Сядаш на един лист и си записваш всичко, което искаш да намериш в мъжа до теб. Искам да бъде а, умен, красив, букат, да се държи с мен а, много добре, да ме уважава, да ме обича, да ме цени и тия неща. Записваш ги всичките тия работи и след това си казваш, създаваш си въпроса: Аз това ли съм? Аз тези качества ли съм? Аз давам ли си тези неща сам на себе си? Ако отговора е не, то тогава е перфектният момент да започнеш работа върху себе си и да станеш, да се превърнеш във всичко това, което търсиш отвън. Защото когато се превърнеш във всички тези качества, само тогава, първо, ще разбереш, че вече не ти е нужно онова отвън, за да ти ги дадеш, защото ти сам си ги дал на себе си. И първо, това. Второ, ставаш цялостен. И трето, тогава само може да срещнеш вибрационен еквивалент на тази пълнота и на тези качества, които нали, вече си ти. И тогава всъщност се превръщат в връзките, стават едно цяло с друго цяло, правят едно друго общо цяло същество, което нали, се развива и се гради и така. Но и няма толкова много токсичност. Разбира се, има проблеми. Винаги нали, има нормални, това са нормални човешки отношения. Никога нищо не е абсолютно перфектно и без нали, проблемно. Но въпросът е, че тогава връзката може да се превърне и в духовна, и в нали, едно по. да бъде и възвишено изживяване на растеж, а не на токсично изяждане и деструктивност абсолютно всичко е въпрос на, на практика. Нали? Ако някой те пита ти как си толкова щастлив, отговори ми просто това практикувам. Ти какво практикуваш? Нали? Ако се будиш сутрин и се чувстваш нещастен и си цял живот, цял... години наред, да кажем, нали? седмици наред, години наред, така това ще станеш много добър в това да си нещастен и постоянно ще си намираш нови причини, а Вселената ще ти дава още повече и така. Същия принцип е и на обратното. И ако благодарността, да речем, хората, примерно, които са състояние на жертва или им се случват неприятни неща или са в този затворен цикъл, за който си говорихме, ако започнат да кажем, нали, готови са за промяна и си казват, нали, добре, това мога е така да го мръдна. нали, така, добре ли? И започват, нали, този процес на промяната и а, си кажат, добре, айде, и всички ми казват, че започнат с благодарности и започват да си пишат сутрин и вечер, най-добре, по 10-15 благодарности. В началото няма да изпитват, кой знае, каква емоция. Смисъл ще бъде просто едно такова, малко, нали, тъпотия, това, пише, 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 ама добре, не го изпитвам и така. Да, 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 там някакъв ми отстъпи да. на място на опашката. Голяма работа. Да. Не, благодарен съм, Ай. Ай, да, благодаря. И, и въпросът е, че в, когато не се откажеш, тук проявяваш търпение, защото знаеш, че ти усилия в момента ще се изплатят в един момент и продължаваш да го правиш. И защото това е работа с подсъзнанието. Там не, не е лесно и не става и бързо, защото ти, ако години наред си учил подсъзнанието ти на нещастие, нали, на, това, на фокус върху проблемите, няма как изведнъж да напишеш три пъти благодаря и да си кажеш, ми ето то не става, ми разбира се, че няма да стане. И ако прекараш известно време, един месец, да кажем. Ще стане по-бързо по принцип, но да кажем един месец, в който всяка сутрин и вечер пишеш благодаря. И го пишеш съзнателно. Създа... Нали, всеки път практикуваш тази емоция. В началото няма да изпитваш. Ама на десетия път ще започне. Леко ще те цъкне. И наистина, леко ще се отвори сърцето и си казваш върно благодаря. Но наистина, това е, това е много яко, че аз всъщност в живота ми имам толкова много неща. Ето, здрави родители, погрех на главата. Да започнем от базовите неща, те после по веригата се умножават и започваш, премествайки фокуса върху нещата, за които си благодарен, всъщност виждаш колко са много те и колко ти просто си бил слаб за тях, защото фокусът ти е бил другаде. И, и когато го правиш това във времето, Вселената първо, че ти. През съзнанието, през неокортекса, който е мислещия мозък, леко започва да се, нали, да се трансформира с повторението надолу. И съответно, когато в един момент всичко това навлезе в подсъзнанието, защото думата благодаря е вибрационна частота. И, и когато това нещо се пренесе в подсъзнанието ти и започне подсъзнанието да вибрира в тази частота, подсъзнанието вече е свързано с квантовото поле, с Вселената. И тая вибрационна частота вече изпраща сигнал на Вселената, която пък от нейна страна ти връща обратно. И затова много хора казват, ми да, бе, ето, аз мисля позитивно, ама то не работи. Как да работи като твоето подсъзнание пълно с нещастие, и с, нали, тази, с други, други честоти, които нали, ти може с 5% съзнателен мозък да се опитваш да крещиш на 95% подсъзнание. Аз съм щастлив, аз съм щастлив. А малко подсъзнанието ти, което е натренирано на нещастие, предава сигнал на Вселената, че това ти е частота, Ти вибрираш на тази честостта. Това нали, ти е. Съответно по този начин това ще получаваш. И затова вътрешната работа изисква време, търпение и усилия. Това ти е формулата, защото ти не може... М какво си практикувал дълги години, нали, това, ще, това ще ти бъде лесно. Ще ти бъде лесно да си нещастен. И ако искаш да се научиш на, на обратното, ще трябва да изчакаш малко, да отдадеш малко време и енергия. И това... И до ден днешен, защото това със търпението ми е някакъв повтарящ се урок постоянно. И до ден днешен, защото сега пробвам и различни такива нали, енергийни техники за препрограмиране, които а, започнах. А, знаеш ли какво е? Техники за емоционална свобода. Тес, накратко. Много интересно нещо. А, това а сега накратко казвам, тъй като не съм експерт, но просто го практикувам и познавам жена, която е експерт в това. С нея работим. Това са нали, техника за препрограмиране. Потупваш. Ако желаете да подкрепите канала и да бъдете част от хората, заради които той съществува, може да се абонирате за профилът ми в Patreon. Там ще получите достъп до пълната продължителност на Deep Dive подкаст епизодите, както и специални клипове създадени само за Patreon. Ще станете част от група от хора с сходни интереси, както и ще имате възможност за дискутиране на теми, участие в анкети и специални сбирки на предварително оговорени места. Всеки абонамент е важен. Благодаря ви!